Учени откриха доказателства, че на Марс има огромни количества вода. До сега науката знаеше, че на червената планета е съществувала вода, но преди повече от 3 милиарда години. Предполага се, че голяма част от тази вода е била уловена от подповърхностните слоеве на червената планета или е била изгубена в космоса. Изследователите са използвали сеизмични данни от марсиански земетресения, вулканични трусове и метеоритни удари, събрани от спускаемия апарат InSight на НАСА. Използвани са също математически модели на скалната физика, които се използват за картографиране на подземни водоносни хоризонти и петролни находища на Земята. Смята се, че водата се намира на дълбочина между 11,5 и 20 км под повърхността на червената планета и вероятно не може да бъде достигната с технологиите, които съществуват в момента. Въпреки това, изследователите твърдят, че откритието дава много по-голяма представа за историята на Марс. Та въпросът ми е, ако след време Марс стане годна за живот, вие бихте ли се преместили да живеете там? Пишете в коментарите.